Беше доста странно. Така да, обаче знам, че условията там са много тежки. 4 години, какво те държеше там? Сега, началото е много тежко. После, като те зачислят към някой много е важно на какви хора ще попаднеш. И може би какви мисии ти са? Какви мисии, какви мисии си изпълнявал ти през тези 4 години? Ето тази снимка е в един от самолетите, с които заминах от Чад за Габон. Бях в мисията Епервие, която има за цел да поддържа мира в Чад, тъй като Чад е една от горещите точки на планетата. От 69-та година бушуват граждански войни. И един вид Франция използва пустинята за учения, а в същото време... Тази снимка е в Чад? Тази снимка е в Габон. Пристигнахме от Чад, тази също е в Габон. Бяхме готови да влезем в Конго по време на войната 1997 година в Бразавил. По принцип трябваше ние, 4-ти ескадрон, да бъдем на първа линия, но във въздуха се смениха заповедите. И момчетата, които ме изпратиха, казвайки ми: отиваш на война, как се чувстваш, ще стрелят по теб, фактически те отидоха да стрелят по тях. Ние просто изтеглихме отзад цивилните от французи, нали, всякакви чужденци. Това е вече от Чад. Това е един оазис. Бил ли си на бойното поле, на истинска война? Не мога да кажа, защото бойно поле в тия мисии, в които сме били, не е точно бойно поле, защото фактически беше една война, 2 лагера, които са връждуващи, ние просто сме отцепили един коридор и изтегляме войни. Ние не сме стреляли, аз не съм влизал в стълкновение. Но мои много близки приятели, примерно има една бяла линия, те само могат да вървят по нея, за да изтеглят цивилните. И имаше някакви недоразумения, бяха преминали оттам, бяха стреляли по тях, те бяха отвърнали на огъня. Веднага от френското командване имаше заповеди да прекратят и да се изтеглят, защото те почнаха да стрелят се пак с доста по-мощни оръжия, отколкото африканските. А защо се отказа? Защо не си в легиона сега? И да ни кажеш къде живееш? Не живееш в България? Да, съдбата ме отведе в Никарагуа по... Пак по линия на легиона? Не по линия на легиона, но свързано, тъй като с приятели, познати от легиона ме свързаха с една фирма, която... Давайте, колеги, снимките на нас, че са интересни. Игрални автомати в Никарагуа. Бях в Барселона известно време в една фабрика за игрални автомати, където изкарах така едно обучение техническо и най-вече с софтуер се занимавам за игралните автомати. Сега днес в Никарагуа игралните автомати се приличат повече на музейни експонати, но се е интересно да... Аз поддържам техническата част, съм технически директор на фирмата. Там си със семейството си? Да, там съм се установил. А защо излезе и се отказа от легиона или някой те отказа? Не се отказах аз. Легионът стана един инцидент по време на един футболен матч. Дори легионът, където по принцип е забранено да се играе много футбол, тъй като наистина най-много инциденти се оказа, че има при футбол. 1998 година, когато беше световното първенство във Франция, все пак и ние се разиграхме и направихме един шампионат между различни роти в училището на легиона. По това време трябваше да повиша чина си, но злополучно застанах на вратата и при един сблъсък, все пак в легиона футбол е доста корав. Меко казано. Сигурно. Така, имах пострадах. Трябва сериозно да е било. Да, оказа се, че имам вътрешен кръволит при бъбрека, в левия бъбрек, след което през годините се възстанових, но не можех да... Бяха ми открили също някакво леко заболяване в този бъбрек. Така че... За там се изисква... Да, там е абсолютно здраве. Състояние да е на 100% добро. Покриват се тестове за парашутист, качва се от 4 метра върху пясък, което лекарите ми бяха забранили. Книгата вече е на пазара, така че всички тези случки, и интересни, и страшни, може да прочетете в Аз легионерът на Георги Лозев. Благодаря ти много за това гостуване. Само да ви кажа, че разбира се в 10, след Кухнята на Звездев, започва Денят е прекрасен. Гост ще бъде победителят във второто издание на Survivor Георги Костадинов, както и манекенката Емануела Бадева. С вас ще се видим утре в 7. Хубав ден!